Здравейте, потребители на VBOX, аз съм Гогодол на 10 и това е моят първи клип за групата Gamers World и реших да го направя на The Dark Legions. Просто на нея ми се играеше. И сега ще направя рандом гейм и се опитам да победя. Аз съм зелен срещу червен. Ресурс, така, Definity. Ще играя на easy, защото отдавна съм играл. Weather, Heavenly. Terrain Type ще дам на Mountains. Острови. Map Size. Така, добре, това е. Добре. И да започваме. Дано да не ми крашне играта, защото преди крашваше. Също така се надявам да ме чувате по-добре и да няма разминавания с гласа и клипа. Защото снимам с друг микрофон и не съм го пробвал преди. Клипа ще го направя около 15 минути, за да не коментирам много. Ако не успея да спечеля битката или да загубя, ще продължа да снимам нов епизод. Така, виждате, съм на остров. Така. Ако не сте играли, мисля, че вече няма тази игра в Torrent Tracker, защото е стара. И ако искате, мога да я кача някъде и да ви дам линк. Така. Омага, леко заби. Надявам се да не провали нещо в клипа. Сега ще ми трябват още малко хора. Мога да направя 5, затова ще ги направя. Така, сега ще го построят, след което ще пратя двама. Един тук, двама тук, един тук и двама ще строят. Значи, това ето тук. Извинете, но пия вода. След което един ще разкрие острова. Доста е голям, което е добре. Както се направя малко хора да имам, защото след малко би трябвало да почне да ме напада този. Оха, супер, той е на края на картата. Сега къде отиде на човек? Аха. Така. Играта леко ми се бъгва с работния плод. Тоест, когато дам мишката тук отстрани, ми излиза една лента. Надявам се вие да не я виждате. Сега се
построя малко къщички. Е тук. Аз също така мисля да правя нов Adventure Map на Minecraft. Ще бъде с команд блокове. Мисля, че ще стане яко. Сега ще направя още малко хора. Също така и този замък ще го построя някъде. Ето тук. И още малко къщички, за да имам за хора. Така, сега мисля да направя малко стрелци. 10 са добре. Така, ще построя още няколко къщички тук. И мисля, че толкова са достатъчни. Сега единия ще се го оставя тук да строи, а другите ще ги пратя за дърва. Ето тук. След което този ще ми построи едно пристанище. Ето тук някъде. И тук. И тук ще направя малко конници. Сега, момент само. Ей така, да имам повече хора. След което сега, като се съберат малко дърва, ще направя тия неща. Така, пристанището ми е готово. Тук хората нещо много бавно стават. Сега ще взема това да могат да съберат повече ресурси хората. В момента съберат по 12. След малко ще почна да съберат по повече. Ето, както виждате, вече е по 15. А сега с това ще скат дърва по-бързо. Така, мисля, сега да докарам малко хора тук. Защото ще дойде да ме напада от тук някъде този. Сега ще създам някакъв кораб да прати малко хора на неговия остров, ако успея да го убия, ще е доста добре. Омага, тия са само 5 трябва. Така. По този начин с тези коли ще се защитавам от неговите кораби.
Доста хора имам за дърва, пък дървата ми са най-малко. Този пък какво прави тук? Така, тези коли за сега ще ми стигнат. Сега това ще построя още малко къщички. Ей тук. Може би този клип ще може да го гледате и от моя профил, но официално ще е за GamersBG. Извинете, не GamersBG, ами Gamers World, обърках. Сега ще създам два монаха. След това ще създам малко колички. Ето тук. И един кораб, но в момента нямам дърва. Както винаги. И тук камъни скоро ще свършат. Да, те вече свършиха. Ето. Сега ще ги накарам да разрушат това. Дойдат тук. Сега мога да си направя кораб вече. Ще направя малко апдейти. Ще създам стрелци, които ще ги пратя след малко това. Значи фактически мога да си направя 10 стрелеца. Но ще ми трябват повече от 10. Да, почнаха да нападат вече. Както виждате. И сега колата ми ще падне. Ако количките стигнат до там, ще е добре, но... стигат. Яко. Не е така. Ей така вече е по-яко. Само че трябва ми бързо някой строител. Преди да падне кулата. Да, ще падне. Но и корабите му ще паднат. Гледайте с каква бързина оправят това. Сега ще му падне единия кораб, аз трябва да създам още една количка. Всъщност две ще направя. Така, единия му кораб е долу, сега е другия. Май ще да губя, но не знам. Това все едно. Сега тук ще ми трябват още стрелци, казах. Затова ще взема малко от тези хора, да ги накарам да строят къщички. И да пращам кораб с хората си.
клипа вече стана 15 минути преди 11 секунди. Но ай ще го направя 20. Всъщност 19 минути и няколко секунди, защото интрото е около 10 секунди някъде. Вече свалих два негови кораба, почти втория де. Да, и той направи трети. Сега, те ще стоят тук, за да го стрелят. Ще направя пак кулата, която беше тук. Така, нека дойде по-насам. Сега ще омага, той постоянно създава кораби. Мисля и аз да се опитам да направя такива. Но малко сложно става. Сега ще направя количките по-силни и ще ги бъдат по-бързо. Омага пак кулата. Сега ще направя и това. И както виждате му свалих корабите вече. Сега ако има някаква количка за удостоверяване. Не, няма. Само че още и да го изликуват. И те ще се махнат там. И може би това ще е края на епизода след малко, след една минута. Да, то се излекувам вече. И сега ще пратя малка армийка на неговия остров и ще спра клипа, за да стане по-епично. Сега количката с 30 така, не знам колко бяха. Мисля, че пак толкова. Да. Преди малко мислех да снимам клипа, който ще ми е първия за Gamers World на League of Legends, не, аз пък League of Legends. Street Legal Racing. Обаче се бъгна. И така, насладете се на битката и след нея веднага спирам. Ако успя да му унищожа пристанището, ще е доста яко.
нищо не направих, само си изгубих хората. И сега ще ме нападнат. Добре, това беше за мен този клип. Ще сейфвам и спирам. До следващия път.